Или поне ми се иска. Ми се иска да вярвам в това. Да съм по-концентриран тук, да не направя. Всяка една грешка в управлението тук би била фатална. Видяхте колко е голямо разстоянието додолу. Къде е? Къде е над мене? Над мене. И мисля, че ще побелея, докато го изчакам да стигне до тук. Нека да взема, ако падна по-от... по-от височко. Да имам шанс да оцелея. Защо ми се струва, че тази ръчка вече... вече е натисната, да. Добре, явно съм изпуснал някъде една от тези ръчки. Така. Добре, евентуално ще намеря тази ръчка. А сега ще се насоча към най-горната врата. Вратата на Нептун. От там дойдохме. Нека да видим, всяка една врата, разбира се, има някаква загадка. Ух, тази е гадна. Нептун, бога на небето, няма нищо в далечина, няма смисъл да ходите. Бога на небето, бога на морето, разбира се, исках да кажа. Така, тук би трябвало да се пусне една много хубава музика, която аз отново не чувам. Да се надяваме, ако чувате, значи съм я добавил по-късно, докато съм сглобявал видеото. Ако не чувате, значи ме е домързял. Нека да видя сега какво беше тук. Трябва да се действа много бързо. Виждаме колко бързо. Насам не мога. Ето тук ми се струва, че трябваше да дойде. Да. Натискам тази ръчка. Ето тази врата се е отворила, ето го първият ключ, който ще намерим много малко въздух. Взех ключа, взех го. Сега вече мога да се изкача нагоре. Няма да го има това налягане, което ме спусна тук. Така ще направя някакво скриншота за всеки случай. Така изглежда лесно, но ако не знаете, може да се объркате поне 10 пъти. Като и ден, намерихме първия ключ, продължаваме. Продължаваме към втория. И се оглеждаме за едната ръчка, която не съм намерил все още. Много странно. Може би защото не минавам по оригиналния път. И сега мисля да го направя това нещо. Минавам си като белите хора по пътя. Ще стъпя тук на тази платформа. Нямаше смисъл, между другото. Никакъв.
Къде си? Къде си? Някъде отгоре идва. Оглеждам се и за... Уху, няколко се. Оглеждам се. Уху! Ха-ха! Добре. Извадих късмет тук. Извадих късмет наистина. Мисля, че мога да се запиша вече. Реших една загадка, намерих и секрета. На път съм да вляза във втората, затова се записвам определено. Обръщам се и влизам в... стаята на Атлас. Нека да видим каква е загадката тук. Уху! Загадката тук е много проста. Когато натиснем, стъпим ето тук, това ще се вдигне. Когато влезнем, ще се спусне зад нас. Виждаме какво има тук. Огромна канара, която всеки миг ще се спусне към нас. А тук имаме само една дупка и една малка аптечка, която аз можех да взема и след малко. Така, звъна ми телефона тук и ме прекъсна. Показвам ви как се минава тук. Когато тази канара се спусне. Поради ускорението виждаме какво се получава. Мина точно над нас. Сега вече може да се качим ето тук. И да вземем и вторият. Ключ. Така, продължаваме. Продължаваме с изследването тук. Ето я. Ето е последната ръчка, която търсим. Сега вече ми е по-спокойно. Вратата на бога Деймакълс или нещо от сорта. Не знае точно как се произнася тази дума. Така, тук виждам и една аптечка, която беше причината да я забележа. Но тук сме взели на Атлас и на Нептун. Сега Ще се насоча към Тор. Загадката, вече се сещам каква беше. Какво подявайте чувам? Каквото иде, ще почака да се запиша, да се надяваме, да не ме избута.